Здравейте! Аз съм Калин от Никотер. В това видео ще ви разкажа накратко, но доста ясно, какво представлява термопомпата и защо все повече хора в България и в Европа избират именно такова решение за отопление и охлаждане в своя дом. Нека първо започнем с най-важното. Какво е термопомпа? Термопомпата не е отоплителен уред, който просто използва електричество, не е тел, който изгаря дърва, пелети или газ. Тя е уред, който взима топлината от околната среда, въздух, земя или вода и я пренася в дома ви. Характерно за нея е, че тя работи на хладилния принцип, използвайки свойствата на фреона, наличието на компресор, кондензатор и изпарител. Тя успява да пренесе и трансформира топлината във вашия дом за сметка на охлаждане на около. Защо е толкова ефективна? Термопомпата е изключително ефективна, защото пренасяйки топлината от околната среда на хладилния принцип се дава възможност за значителна икономия. Докато един електрически отоплителен уред дава 1 кВт топлина при приблизителна консумация на 1 кВт електричество, термопомпата може да произведе от 3 до 5 пъти повече топлина при същия разход на електроенергия. Представете си, вместо да плащате 300 лева за електричество през зимата, да платите 100 за същия комфорт. Именно за това много домакинства започват да се замислят за тази технология. Защо хората я избират? Причините са няколко и ще ги обясня просто. Първо, икономията, както вече коментирахме. В условия на все по-високи цени за енергията, семейства търсят решения за комфортно отопление, но и за намаляване на разходите. С термопомпата сметките за отопление често падат на половина в сравнение с котел на газ или пелети. Второ, комфорта. Препоръчително е термопомпата да работи с система за по-добро отопление. В този случай, освен максималния комфорт и невероятното усещане за топлина, получаваме и максимално ниски сметки за отопление. Управлението с термостати, както и с сензори за външна температура, дава възможност за автоматизация на термопомпата. За разлика от климатиците, съвременни термопомпи работят изключително тихо. Отпада и ангажимента по складиране на дърва и пелети. Трето, и мисля и доста важно, това е екологията. Все повече хора мислят не само за сметките, но и за околната среда. Термопомпата не отделя вредни газове и емисии, не замърсява, само чист въздух и топъл дом, с възобновяема енергия. Четвърто, гъвкавостта. С един и същ уред отопляваме през зимата и охлаждаме през лятото. Тоест, решаваме два проблема наведнъж с една инвестиция. Една машина за годишен комфорт. В заключение, термопомпата е модерно решение за всеки дом, който иска комфорт, ниски сметки и устойчивост във времето. Да, началната инвестиция е по-висока, но разходите във времето са много по-ниски и системата се изплаща. В следващите видеа ще ви покажем как работят различните системи, ще видите реални монтажи и ще чуете мнението на наши клиенти, които вече използват термопомпи. Ако темата ви е интересна, абонирайте се за канала ни, задайте въпроси в коментарите, за да може да ви отговорим в следващите епизоди. Аз съм Калин от Никотер. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!